Лидерът в ФБТ Лига ЦСКА завърши наравно 1-1 с приятелска среща срещу втородивизионния спортист Сфогия. Наставникът на червените Саша Илич прикани към концентрация в заключителната част от сезона. Имаме тежки мачове в следващите два месеца до края на сезона за първенството и купата. Играчите трябва да се потрудят и да бъдат фокусирани върху тях. ЦСКА и спортист Сфогия не се победиха при 1-1. Това е едно от типичните съперничества, що се отнася до приятелски двубой, тъй като двата тима се срещнаха на два пъти и през 2022 година. Тогава червените спечелиха без никакви затруднения. Сега обаче имаше за какво повече да очаква Саша Илич от неговите момчета. Отбора не се представи по най-добрия възможен начин, но може би чисто физически бе важно как ще стоят претендентите за шампионската титла в ФБТ Лига. През втората част паднаха попаденията. Първо Павлин Чиликов реализира за 1-0 за спортист Сфогия. Малко след това Маурисио Гарсес донесе равенството на червените, така че те ще се насочат към своите официални ангажименти. Идеята беше да натоварим футболистите и в същото време да не се контузият. Матчът е с приятелски характер. От някои неща съм доволен, от други не. Във всеки матч трябва да се играе, за да се спечели.